panda, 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 panda. I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. Legacies. По-точно. И какво са, хора, съм Flamecraft. Днес тук сменя минигейминг и днес познайте днес в кой сервер сме? В Arctic MC. И да, като влезете тук ви спамва. Да. Точно пред вас има една холограма. Arctic MC. Добре дошъл и вашият ник. Сервер разполага с фри ранг от PvP, Duels, Residence и други. При проблеми се свържете на Support Skype, Мишо е долу на Energy 100. В момента има 78 от 100 играча онлайн. Вземи своя безплатен ранг донатор от Vault. Преди да започнете игра, моля посетете Warp. Екипът на сервера ви пожелава приятна игра. И нека преминем към Warp-овете. Warp Crates 2. Да, забравих да кажа, тук до мен е минигейминг. Ти каза, ама как те е? Значи тук пред вас пак има холограма. Arctic Vault. Create ключовете Normal Create, Suffix Create се взимат от веднъж Vault. За Create ключове от спалния Create се взима от Normal Create, ако имате късмет, ще ви се падне. За да вземете MCMMO Redeem Key, напишете Vault. И тук има кошче. Тук е MCMMO Create. Тук е спалния Create. Тук е... Тук е Vault Create. Пишете тия буквици. И тук е Free Suffix Create. Да. Преминаваме към следващия Warp, който е Warp Duels. Мини, искаш да играем един дуел да им покажем? Миналото. Дуел минигейм. Дуел няма. Забравя да кажа. Кажете хи на YouTube. Duel Accept минигейм. Аз почвам. Аз играя с 140 FPS. Умирам. Защото много лаги. Много ми лаги като снимам. Аз не мутационна бебата. Една да играя. Ти с какво снимаш? С бандика или фапса? Какво ще? Забравя че крипъра и другите са в дискусия. Аз ще се оставя. Защото много лаги. Аз не мога да отилете. Аз като се движа като някой. Бим. Арена една съм. Ама огъня ми пречи. Огъня. Ти с дефолт ли си, бе? Да, бе, с дефолт. Ай, би. Нямам време. Ай, би, ме. What? You're no level 12 miner. What the fuck? Хубаво. Пак само И нека съби. преминаваме към следващия Warp, който е Warp Enchant. Само да кажа, в края на клипа ще има топка. Така, Warp Enchant. Можете да си купите Enchant, мисля. Да, XP. Тук си енчантвате, слагате си лапис. Абе, не знаех да си енчантвате. Някой тук се купуват 3 лаписа за 100. Да. И нека преминаваме към следващия Warp Event. Евент. Warp Event. Даже тук ще има евент сега. Тук Arctic MC. Добре дошъл на Warp Event. Тук се провежда Drop Event 14 часа. 20 часа. 20 часа е мега евента. Да, just какво е тук. Те ще правят до вечера евент. 8 часа. Ще ви очакваме, ако дойдете. Warp Fishing идва. Към следващия Warp Fishing. Тук
се взимат, мисля, че се взимат и въйца и такова, вици риба. Добре. Варп. Фут. Ние с минигейминга сме пичуи. Само да кажа, минигейминг ще си прави нов канал. Тария се вземе. Това е Варп, тук си фармите храна. Не си заминал, обаче. Ама ще си правиш нов канал. Махнах клипта. И как лаги тук много бе. Да. Нека преминем към следващия Варп, който е Варп. Фриранга. Щем. Их, майко! Ето го е фриранга. Да, тук взимате фриранг от токени, като ползвате. Денетор. Аз съм ранг ветеран. Чели го от СС танголата. Следващия рап. Идея. Икеа! Кога ще е? Икеа, да. Нещо такова не съм ходил. Arctic Games. Този Warp е направен с целта да направим сервера по-хубав за вас. Тук давате всякакви идеи за сервера като Warp и Plugins. Моля, пишете идеите на кирилица, български език, благодаря предварително. Не спомняйте чрез пускане на книги произволно в холперите. Не спомняйте чрез пускане, да, пак е повтаряне. Тук си купувате книга и пускате в холперите. Какъв е следващия Warp? Инфо. Инфото... Сега ще ви кажа. Инфото вика, дойте си го прочетете, няма що да ви го чета, защото ви не сте неграмотни да си го четете. Тук си виждате. Само ще ви кажа за порт скайпа. Мишо е нежди дом. Мишо дом е нежди стоп. Warp. Лиза. Липса. Тук се провеждат евенти. Майко! Как се портна там? Не отстраня. Майко! What? Майко! Това е много яко е направено ти. Да преминаваме. Само да кажа, евента се провежда от 20 часа. Всичките евенти. Еп. Няма скачаме там. Лично е. Защото аз съм взела айтеми, както виждате. Тук взимате армор. От PvP. Знаете си обикновеното от PvP. И сега ще скочим да прибием минигейминга. Шайн. Нека преминем към следващия Warp и съм приключен. Аре бе! Паркур! Warp паркур ли следващия? Паркур. Еп. Паркура пак на евенти се провежда. Ето го паркура. Играх паркура, но не можах да го мина, защото съм слаб на джампове. Познавате ме. Да, и следващия Warp. Кой? What me? What? Това е Warp. Направили. Взимайте си плотове тук. Плот мялото пишете да се отидете на вода. Кой прави този тук, бе? What the fuck? Това е моя плот. Просто пишете плот, хом да си дойдете. Ето там да пише. Следващия Warp е Warp PvP. Не спрях да си показвам скина. Скина се казва Айли Джукс. Warp PvP тук скачаш ти само актив. Аз няма що да скачам, защото нямам брони. Имаш. Не даваш. Да, и не бутушки. Добре, дошли на Warp PvP, тук се провеждат всички медета. Добре, разбрах. Warp PvP дупка. Много хора сме се. А под кога има PvP дупка? Еми... Добре, тук е PvP дупка, тук пак са младите като Warp PvP. Само че тук е дупка. О, кафето я бе! Добре. Преминем към следващия Warp Rules. Мисля, че спряха чата. Защото никой не спомня. Не бе. Тук Не са го спряха. вие пак ще прочетете
А правилата, айде да кажете. Ете. Ето вече са на Warp Rules, си ги прочитайте. Шоп. Шоп. Шопа сега ще лаги яко. Не, хич не ми лай. Защото На тебе снимаш. може. Добре, тук е food. Блокчета е food. На тук са айтемите. На тук са полшайните. Тук е PvP. Ето PvP айтеми. Следващия Warp SMS. Ето го Warp SMS, тук се закупуват ранкове. Пак Skype, SMS, Arctic MC, SMS, Skype, Мишо Дона Energy 100. Тук е ранкинг, ранг ветеран, аз съм ранг ветеран. Ice Plus, Ice. И токени, ранг премиум. Команди и мултивипа, най-големия ранг сервера. Warp Staff. Нека да видим и екипа на сервера. Owner. Admin The Bounce. Owner Megabay. Owner SS56. Admin Earthquake. Builder Chica. Builder Trimix3. Builder Prida. Builder Leader 33 Games. Chatmod Tunka TGI, Chatmod Stilio, Chatmod Zaiku, Chatmod KTM 43777, Arctic MC Chatmod, Helper Just Combo, Moderator It's Diga PvP, Helper търси. Добре? War Трейд. Tokens. Не, токенс. Тук токените. От тук се взимат и фри ранка, подказах ви. VIP шопа, тук е за VIP токени. VIP items се взимат. Коли. После е Warp Трейд. Добре. Тук са геовете. Тук са PvP айтемите. И тук потианите. Warp Trade. Yep. Добре, тук няма трейдваме, тук ще трейдвате. Нали има команда Trade и Warp Trade. Да. И това е от Warp Trade, виждате, тук ще трейдваме. Не, ела трейднем. Влизай да трейдваме. Nope. Чеки. Аре, ще влизаш ли да трейдваме? Да. Еса. Ще ви покажем и трейда. Влизай, Влезам. Влизай. Може да трейдвате и тъй. Ето и трейдвате. И с командата трейд. Минигейм. Приеми трейда. Значи аз давам това. Адваме 100 парички. Стига. Реди. Стига сега адвайте ме. Реди, аз съм реди. И аз. 5, 4, 3, 2, 1. Трейднахме. Аз съм на 100 парички и ти дах 100 парички. Следващия Warp ютубър. Майка не може да си иде първо. What? Значи тук пише Arctic MC. За да станете ютубър, вие трябва да сте направили ревю на сървъра, след което да имате 150 плюс абоната и поне 80 гледания. В смисъл, след като изпълните двете стъпки, изпълнете се третата, като ми пишете на Skype Мишо Дона Energy 100. И нека да отидем да ви покажем хомето ни. И хомето, и томболката, която сигурно сте очаквали. Не съм ви предупредил. Да. И ето е нашия обширен хом. Тук живеем Minigame, Gas, Лампата BG, Терукин BG, това Killer Witch, Алфата BG, Долата for Creeper и още много други. И нека отидем към нашия хом.
и мини гейминга се ще бута от томболата. Yep. Где бута е? Те гледа на 160 съба. Ти виждате. И дълго очакваната томбола. Томболата. Прот 4, Fire Protection 4, Unbreaking 3, Full Match, Sharpness 5, Fire Aspect 2, Looting 3, 4 лега, по 2 годинки, 2, 4, 6, 8, 10, 11, 13, 15, 15, 20, 17, 19 годинки. Тук съм добавил да стана 20. Тук 1, 2, 3, 4, 5, 6, MMO водкея. Тук 1, 2, 3, 4, 5, 6 Arctic MC водкея. Това. Тук 2 Suffix K. Тук 2 Suffix K също. Red Bike. Спец спаунер водкея. 5 спаунер водкея. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 стренчки и 6 питки, 20 обсидиан общо и 20 храна. Друго забравил съм. Магента кара и Red Bike. Мотори кола. Това всичкото е за един победител. Както виждате. Всичко. И хора, надявам се да ви е харесала томбата. Мини ела до мене. Лавен. И хора, надявам се да ви е харесал клипа. Не забравяйте да харесате, да се абонирате и да дойдете в сервера, за да играем заедно. Това бях аз, Flamecraft. Това зад мен беше томболата за 160 съба. Казваме ви пак, тегля на 160 съба. IP-то ще е долу в описанието. И... Чакай, добре, нещо. Фейл. Значи, казваме ви пак, не забравяйте да харесате, да се абонирате. Томболата за 160 съба. Сега ще пиша в сервера. Очакваме ви да играем. Аз мини гейминг и другите, които ще дойдат. Надявам се да стана ютубър, когато събера тези събове. Надявам се ревюто да ви е харесало. И томбулката. Това бях аз, Flamecraft. И до скоро! Models popping bottles.